Много моля само да се представяме преди да започнем. Правилно, Деян Кюранов, Център за либерални стратегии. Късичко по 3 въпроса. Първото ще взема аналитично отношение към това, което разказа за Томов, за взимането на решението на ЦИК, което доведе за втори пореден път до нечовешко третиране на хората, които се занимават с изборите. Значи това е абсолютно така класически до банално случай, когато имаме две групи, едната, която държи на буквата на закона, другата на духа му. Дори бих могъл да се съглася с това, което каза Цецо Томов, че това са добросъвестни групи. Въпросът е каква е тая добра съвест. Защото в края на краищата, ако аз съм член на ЦИК и взема решение да се придържам буквата на закона, мене няма да ме накажат по никакъв начин, защото аз съм бил в рамките на закона. Ако аз дръзна да изтълкувам разширително закона, за да бъде това в полза на хората, които иначе знае се какво ще се случи, тогава могат и да ме накажат. Ето това е тук решаващото. Значи, каква ми е съвестта? Все пак, по-важно ли е да ме накажат, или но да помогна на хората, или пък е по-важно да помогна на хората, ако ще дори да ме накажат. Това ме води до втората тема. За отговорността. Значи, тук не съм много съгласен с Цветозар Томов, когато каза, че че нашата ситуация отива на там, че хората се страхуват да кажат собствено мнение. Защото вече ситуацията е доста тоталитарна и предпочитат да кажат онова, което, така да се каже, държавата чака от тях. Между другото, това не е много изследвана тема, но моята лична интуитивна хипотеза е, че във всяко общество, по всяко време, мнозинството знае каква е позицията на силата, обикновено съсредоточена в държавата, по всяка тема. И винаги е ясно, кога някой казва нещо, което някак си е против властта. Нарочно държат на тези неопределени думи някак си, по някакъв начин. Веднага се усеща. Ясно е. Значи, какво може да бъде за властта, какво може да бъде против. Готови ли сме ние да поемем отговорността да сме против? Не. Мисля, че масовото отношение е, че не искаме и то не от страх. А защото искаме отговорността да не е наша. Отговорността да я поеме някакъв дуче, някакъв лидер, фюрер. И той да е отговорен, именно в смисъл той да поеме цялата отговорност от нас, така че ние да си останем безотговорни, а не да е отговорен пред нас за това, което прави. Това второто се къпва. Той си я поема и оттам нататък си се занимава с тази отговорност и с тоталното управление. А ние си живеем. Третия пункт, пак свързан с това. Сутринта говорих, че единственият лек в ситуация подобна на нашата е гражданската активност и гражданския натиск. Защо? Защото всякакви квоти и всякакви обществени съвети, това вече исторически е показано в България. Нищо не може да бъде доказано, защото никога не свърши историята, но е показано, че не работи. В огромната си част хората биват корруптирани и корумпирани. Или пък доведени до нищо право. Знам, че гражданската активност е един изключително социално скъп начин на управление. По-скъп от него е само революцията, когато решаваме да избием лошите, за да живеем добре. Това, надявам се вече, след 20 век, стана ясно, че тази схема не работи.
Гражданската активност също е много опасна схема. Но аз не виждам друго, което